Здравейте, това е Хайгерс Грин Габеса, чуйте ти присъте бълнчана. Това е Бенглински, основател и главен изпълнителен директор на LiveCode. През последните 20 години ние стартирахме и управляваме някои от най-успешните продукти и компании в цялата индустрия на мрежовия маркетинг. Помогнали сме на стотици хиляди хора по целия свят да генерират допълнителен доход от дома, изплатили сме близо $1 милиард под формата на комисиони и сме били представени навсякъде в интернет и в списания вестници. Дори по телевизията. Хората често се питат как нашите компании са толкова успешни, докато хиляди други са се провалили. Отговорът прост: времето. Разпознаване на тенденциите в индустрията на мрежовия маркетинг, тенденциите в обществото, тенденциите в икономиката. При инфлация по-висока от всякога, повишение на цените на бензина, което води до увеличаване на сметките за комунални услуги, увеличаване на вноските за ипотека и наем, оскъпяване на пътуванията, хората търсят начин да спестят пари, без да правят компромиси с качеството. Поради тази причина, индустрията на мрежовия маркетинг се намира на голям кръстопът. Продуктите стават все по-скъпи, само за да могат компаниите да изплащат големи комисиони и компенсационни планове. Но тъй като покупателните навици се отклоняват от продуктите с по-високи цени в търсене на по-добра стойност, този модел просто не съответства на това на къде върви индустрията. Всъщност, ако погледнете някои от най-големите компании в сектора на мрежовия маркетинг, като Herbalife, Sophia, Chesmai's, Usansa и Newskin, техните приходи са намалили с 20% в сравнение с предходната година, докато приходите на компании като Walmart и Costco са се увеличили с 9% и 12%. По думите на нашия директор по мрежов маркетинг Надер Казан, ните на продажа на скъпи продукти, за да могат няколко души на върха на компенсационния план да забогатеят, са отминали. Ето защо създадохме LiveGood. В екип с невероятните експерти по здраве и благополучие Райан и Лиза Гудкин създадохме линия от най-високо качествените хранителни добавки на планетата, от които хората се нуждаят, и ги предлагаме на цена с цел 75% по-ниска от тази, която другите компании взимат за продукти с по-ниско качество. Вземете, например, нашите органични супер червени. Вероятно най-добрият продукт за сърдечно-съдово здраве е създаван някога. По-високо качество с повече съставки, пълни с антиоксиданти, дори от най-продаваните небиологични супер червени. И то на по-малко от половината цена. Какво ще кажете за CBD маслото? Други компании продават 500 мг CBD масло за цели $80. Нашето е най-високо качественото CBD, което се предлага навсякъде, а с 750 CBD то е 50% по-силно само за усите с цив. Не само това, но всеки от нашите най-високо качествени продукти се предлага с пълна 90-дневна гаранция за връщане на парите от празна бутилка. Ако не харесате напълно някой от продуктите LiveGood, които поръчате, просто изпратете празната бутилка обратно и ние ще ви възстановим цялата сума, без задаване на въпроси. И така, какво означава всичко това за вас? Освен, че разполагате с продукти, които на практика се продават сами, в компания, която е напълно съобразена с променяещите се покупателни навици на пазара, ние ви даваме всички инструменти, системи, уебсайтове, видеоклипове, обучение и всичко, от което се нуждаете, за да ви помогнем да печелите допълнителни доходи по-лесно и по-бързо от всяка друга компания в бранша. Всъщност този видеоклип, който гледате в момента, е част от най-мощната в индустрията маркетингова система, задвижена от силови линии, която ви позволява да резервирате безплатна временна позиция в нашата компания, преди да се наложи да се ангажирате с каквото и да било, за да започнете работа. Това означава, че когато въведете името и имейла си на тази страница, ние незабавно ще ви резервираме позиция и ще покажем на всички, които правят същото след вас, като ги поставим под вас в силовия ред. Всеки четвъртък вечер е крайният ден, в който можете да заключите позицията си или да я пропуснете. Всеки, който блокира позицията си, като стане член на LiveGood само за $9.5 USD на месец,
плюс еднократна такса за регистрация на филя от 40 USD се премества в горната част на силовата линия над всички, които чакат. След това тези хора се поставят в нашата бързо запълваща се принудителна матрица. Това си 14 преди всички хора по тях в Powerline. Така че всеки човек се позиционира в матрицата на най-високата налична позиция след своя записващ. Като член на LiveGood ще спестите до 75% от най-висококачествените хранителни добавки на планетата, за да поддържате здравето на вас и вашето семейство. А ако се случи така, че някои хора се поставят под вас в матрицата и вие печелите няколко допълнителни $100 на месец или няколко допълнителни $1000 на месец отгоре, още по-добре. А начинът, по който работи нашият компенсационен план, ви дава възможност да печелите над $2000 месечно в матрицата, без да се налага да записвате нито един човек. А ако все пак решите да